протест в центъра на София. На хора, които търсят трюфели и търговци на гъби от цялата страна, се обявиха против предвидените законови промени, които регламентират тяхната дейност. Повече за недоволството обаче ще научим сега от Софи Цветкова, която включваме на живо. Софи, здравей! Добро утро! Протестните действия започнаха малко преди 8:30 часа тази сутрин тук пред сградата на Народното събрание. Повече за исканията на протестиращите ще ни каже първо Юлиан Колев от Българска асоциация Горски гъби. Добро утро! Добро утро! Защо протестирате? Какво ви притеснява в промените в закона? Целият бранш протестира против приетите на първо четене пленарна зала за нови законопроект. Ние сме против отмяната на въведения алтернативен данък и закона, който функционира вече от 2 месеца, защото връщайки стария закон, ни връща в хаоса. Ние искаме регламент, искаме правила, които ги имаме по новия закон. Затова молиме народните избраници да гласуват против предложените промени от Комисията по бюджет и финанси. Казвате, че бранша е пред фалит. Да, казваме, че бранша е пред фалит. Ние очакваме, че ще закрият предприятия, ако се върне стария закон, защото там липсват правила, липсва регламент и плюс това алтернативният данък се заменя с данък по ЗДФЛ, който е в пъти по-голям. Добре, казвам добро утро и на Константин Коджа Башев, председател на Национална асоциация на търговци на трюфери в България. Добро утро! Добро утро! Какво още ви притеснява в промените? Считаме, че законът, който беше обнародван на 1.1.24 година, е най-доброто нещо, което се случва на този бранш. Съответно, ние сме против отмената на този закон и ще направим всичко възможно това да не се случи. Искаме оттеглянето на законопроекта, искаме разговор с редовния избран кабинет и се надяваме да го получим в крайна сметка. Очаквате ли днес някой да ви приеме на среща? Надяваме се да бъдем приети на Комисия по бюджет и финанси. Тук са представителите, председателите на всички сдружения, които са ангажирани в сектора на дивърсиращи горски продукти, които са 9 на брой. Бранш е обединен. Не ни е ясно защо и в коя полза се прокарва закон, който не е съгласуван с бранша в крайна сметка. Някой в някакъв етап водил ли е такъв разговор? Не, никакъв разговор не е воден с нас. Ние не знаем на кого е нужен този закон и защо в последния момент за 3 дни се предложиха промени. Важно е да се отбележи, че закона, който беше обнародван, повтарям се, нали, но все пак на 1.1.24 година, беше прият след множество срещи в Министерство на земеделието и финансите с участието на всички сдружения, които са ангажирани в този бранш. И изведнъж за 3 дена ние забелязваме как се прави опит да бъде този закон да бъде заметен под килима. Съответно, ние не сме съгласни с това и се надяваме той да не бъде прият. Колко души са в бранша в България? Около 30 000 човека имаме груба бройка, която това са хора, които се занимават било то с добив, търговия или преработка на дивърсиращи горски продукти. Съответно, този закон засяга всички тях. Ако все пак днес не бъдете чути, не бъдете поканени на бюджетната комисия, за да обсъдите въпросните промени, какво да очакваме? Имаме план А. То е този закон да не бъде прият. Ако бъде прият, тогава ще правим план Б. Който е? Ще го коментираме след борбата. Без този закон ние нямаме шанс. Всичко приключва. Хората са с нисък образователен статус. Няма как да се самоосигурява, да си подават декларации. Алтернативният данък ни дава всичко това като възможност. Много упростена процедура. Хората с желание заплащат данък, социалните си осигуровки, горските такси, здравни осигуровки. Това за нас е най-доброто нещо и не може да проумееме защо това се случва. Какви са интересите, които стоят за това решение? Днес до кога се очаква да протестирате? Оставайте, не ви чувам. До кога ще протестирате в днешния ден? Протестът е обявен от 8:30 до 12 часа с разрешение на Столична община. Това са часовия диапазон, който е така разрешено Столична община. Да очакваме ли да блокирате улици, булеварди? Провеждаме мирен протест, надяваме се на разговор и на диалог. Добре, много благодаря за участието. Както разбрахте, за сега няма да има блокирани булеварди и улици. Протестът тук пред Народното събрание продължава. Само Софи, освен че няма да има булеварди, блокирани улици в София, искам да ми кажеш в момента ограничено ли е движението там в триъгълника на властта, където се намираш ти и ще проследиш протеста на хората?
Предполагам, че е ограничено движението. Движението не е ограничено. Не е ограничено, добре. Пак софиянци да имат предвид в този момент, ако тръгнат в посока на триъгълника на властта, че ще има вероятно известно забавене от протестиращите хора там. София Цветкова остава на място, за да проследи как ще продължи протеста на недоволството на хората. Разбира се, в новините още подробности и детайли. Сега, уважаеми зрители, отиваме към една реклама. След нея ще се върнем отново на това, което ви обявих малко по-рано в началото. Задържаха над 3000 кутии с цигари, скрити в хляб. Биляна Борисова ще ни разкаже за този случай. Сега обаче, преди рекламната пауза, отиваме към Русе. Протест на овците на трюфели и там. Продължаваме своеобразно темата от София в Русе. Техните искания обаче са по-различни. Оказва се, единствено в Русенско и Силистренско търсачите нямат право да влизат в горите за добив на ценната гъба, въпреки че са платили разрешителните си. Каква е причината обаче и как очакват да бъде решен този казус? Отиваме при Наталия Йорданова, която да продължи темата. Здравей, Наталия. Здравей. Да, започваме първо с това. Защо единствено в цялата страна, в Русенска и Силистренска област, търсачите или така наречените ловци на трюфели нямат право да влизат в горите? Какъв е този парадокс, господин Димитров? Вие така, Валентин Димитров, един от организаторите. Защо се случва това? Това е първо добро утро на зрителите на Нова телевизия. Събрали сме се тук присъстващите поради няколко причини, основната от която е, че Русенска община няма планиран добив на трюфели. Какво означава това? Вие плащате ли разрешителните и всички необходими документи, за да влезете в горите? По сега действащия закон плащаме 200 лева такса, а де-факто ние не може да влизаме в която и да било гора, както на ДГСДЛС, така и общинска. На горските стопанства говорят. Така. Да. Добре, защо? Защо в цялата страна може, а в Русенска и Силистренско не може? Това трябва да зададим въпрос на директора на ДГС Русия. Тоест, вие сте тук пред горското стопанство поради тази причина да се срещнете и да опитате да регулирате този проблем, как да се реши? Точно така, искаме да дадем гласност на този проблем и вече е време наистина да се разреши, да се взимат някакви мерки. Докато вашите колеги, господин Нешков и към вас, докато вашите колеги, видяхме преди малко протеста в София, вашите по-различни искания обаче, в сравнение с тези хора, които са в София в момента, какви са те и какво касаят? Искате промяна в начина на заплащане? Каква да бъде? Точно така. Значи ние искаме едно плащане за цялата държава. Нали, ние да ходим по различни общини и горски предприятия, институции, плащаме си. Дайте пример. Платили сте в момента към Русе. Видяхме, че горите е забранено. Ако искате да отидете в Сливен, какво трябва да платите? Трябва да си плата през EasyPay за Сливен, след това да отида в горското. Колко пари са това? Не съм ги сметнал в момента като сума. Но, примерно във всяка една от областите, където отивате, по колко плащате за разрешително? 196 лева. 200 лева, 200 лева, 200. Да, не, да. Не, какво предлагате? Може ли през това време да ни пуснете и незаконните търсачи на трюфели камерата да покаже, докато с господин Димитров си говорим? Как е всъщност? Всъщност е така. Заплаща се в тази такса от 196 лева се заплаща, след което във всяко едно горско стопанство, следващо в което искаме да отидем, се плаща таксата от 36 лева. Т.е. не са по 200 лева във всяко? Не са по 200 лева във всяко. Каква промяна искате вие да настъпи, да я формулираме кратко и ясно? Кратко и ясно, промяната е или отпадане на сега действащия закон, или по-добрият вариант е допълнение и изменение към това съществува закон, но хората трябва да се вслушат, законотворците трябва да се вслушат в хората, които зависят от този закон. Защото последният закон действащ, под 1% са вслушани хора, които са го приели. Това е така, той не работи за вас. Работи, искам само на финала. Тези хора, които ни показахте, че ходят в горите незаконно, не заплащат, не допринасят за нищо в бюджета, кой може да ги спре? Контролните функции в кого са? Единствено горските. Горските стопанства, ние си плащаме и ние сме защитени от тях. Законът трябва да бъде доста сериозен срещу копачите. Така, завършваме с това. Проблем, да, само забравихме да споменем. Най-важният проблем е
календар, плаващ календар да се създаде в този закон. Това защото също е форма на контрол, за която говорим. Точно така. Да. Така, хората, които се събраха тук днес, ще се опитат пък да инициират среща с горското стопанство, защото, както разбираме, единствено в две области в страната, те нямат право да работят, въпреки че си плащат за това. Благодарим ти, Наталия, за тази информация. Продължаваме да следим какво ще се случи и в София, и с протеста в Русе. Видяхте, уважаеми зрители, различни са исканията. Софи Цветкова е в центъра на София, Наталия Йорданова в Русе, в новините повече детайли. А сега, уважаеми зрители,